Благодаря. Защо благодаря е инструмент на мотивацията? Заради серотонина и заради връзката ни с нас самите и с околните. Какво имам предвид? Имаме 4 системи за възнаграждение в нашето тяло. Една от тях е точно тази с производството на серотонин. А как се произвежда той? Когато сме благодарни за това, което имаме, за това, което сме. Благодарете, колкото душа и сърце ви иска. За всичко. За материята, за нематериалната част, за хората, които са около вас, за нещата, които давате, правите. Почнете първо с вас. Благодарете си на глас, за да го предадете като умение и на вашите деца. А то си е умение, защото ви изпълва с серотонин. Когато нивата на серотонин са ниски, тогава може да изпитаме агресия или депресия. Така че имаме си аптеката, нека да се възползваме, да си произведем серотонин чрез благодарност. Казах и връзката с вас самите и връзката с вашите деца. Много често наблюдаваме неща, които не ни харесват и се вкопчваме в тях. Казваме, това не е добре, онова не е добре, това не е както трябва. Когато благодарим, осъзнаваме всъщност колко много други неща са наред. А когато благодариме на близък човек или който и да е, всъщност му казваме, аз те забелязвам. Това, което правиш, е ценно за мен и аз го виждам. Не те укорявам непрекъснато за това, което не правиш както трябва, а напротив, ти правиш и много други неща и аз ги виждам и те са ми важни, и ти си ми важен и ти благодаря. И по този начин подхранвате връзката с човека, с който общувате. А това е един от основните ни фактори да имаме мотивация, задвижване. Аз ти съдействам, защото вярвам в нашите взаимоотношения. Благодаря ви за това, че споделяме този опит, тези знания и се мотивираме взаимно. Благодаря ви.